хора, аз съм Динко, това е втори епизод на Call of Duty. Значи, в минали епизод стигнахме до ето го. Тук трябва да влезем. Ето, откин. Стигнахме до тук. Нека да започваме. Извинявам се, но съм болен. Трябва да правим. Пак те са други тива. Няма. Как да правя? Сега трябва да караме кола. Ние сам, ето е колата. Ние сам трябва да гърмим. Вид да карам само ако мога скача. Сега друга страна трябва да се. Така. Нямам патрони, бе. Имам. Това човек си ми тази кола, 3. Ай, ти няма се качваш, бе. Сега. Това е такъв е. Значи сега скоро трябва да видим такъв. Трябва да видим. Не знам пак как ще стане. Тия пъти ще ни преследват сигурно. Мисля страшно. Ето тогава. Аз не мога да ги уча, бе. Аз това много труса. Това, добре, така. Така е много добре. Така ще мога да ги учам вече това. Опа. Adios amigo, вика, един shift. Тук получавам чекпоинт. Сега. О май гад. Къде минаваме, бе? Пус дрифт прави, бе. Аз сега не съм учил нито един. Майко! Гъдни го, бе! Става. Фак! Аз се прибирам за малко, не знам. Малко, както ми. Аз нямам кръв, бе. Аз ще пукна, бе, хора. Фак! Карай по-бързо, бе! Нямам кръв, бе. Остава тук, бе, нямам кръв. Убихам. Майко, мила. Отбиха ли ма? Остана, бе.
Да, биха ма. Поне напускате тук, където си бяхме. Значи сега. Няма да се покана колата, защото много страшно става тук. Малко... Бихита. Аз съм... После още дори му напука каската. Охо, гумата му... Прибирам се, аз не знам. Аре, чакай, що ти нещо? Абе, те са снайпери отзади, бе, какво направите? Майка мила. Нямам патрони, бе. Тук получаваме един сейф. Трябва да те учи по-бързо. Няма да стрелям. Страх ме, ще убит. Ето тук му убит. Тук му убит. Двама от трима. Добре, ще е хубаво всяко се имее някакви патрони. Той не може да кара, вижте го кара трудно. Кара с, не знам. То няма да спира вече, бе. Прави тузва. Момче, ти изобщо знаеш какво правиш? Канал, пълнахме се. Извинявам се много, ма колата ни се бъгна адски много жестоко. И трябва да почнем от начало. Тъкно ще се пестя мъниците, аз няма стрелям. Няма да иззъмна неща. Извинявам се много пак. Просто колата ни се бъгна. Не знам защо така. Ако се бъгне, ако се... Кой ма гърмил, ей! Ти ще ме убиете. Браво. Ако се бъднем пак отново, мисля да го мина той извън кадър. Какво ти прилича той, бе? Няма патрони, аз ще пърне така. Охо, ти. Няма кой ти кара колата, ей. Аз този ти избибиха, аз съм много почен. Това е пузла. О, мой гър. Екипаж ме убие. Забивай по-бързо! Двама се купи. Много съм добър. Просто чай не може да карнеш. От пиян. Всяко ме вбият вече направо. Добре, що сега трябваше да слушаш? О, трима просто. Сега тук пак, друго да не съм бъднем. Това ще е епично. О, май.
убие. Има ли аптечки тук някъде? Аз... О! Колко пизички застрелях тов. Елдър ли е къв? Ти не са умряли още, бе. Ах, майко, биха ма. А, майко. Ще решиш да мреш ми. Браво. О, аптечките. О, ес. Сега ти ми баци на прошло убие. Опа, още. Няма ли патрони някакви тук сега? Няма си казвам това да не има. О, ето го, ето го. Уби го. Тоз. О, майка. Ще отиваме в карчето. Опа, то ще е убит. А, не е убит. Давайте, продължавайте. Кому гърми, бе? Къде е този, бе? А, ето. Ето, го аз го видях. Ама аз се върна за малко, защото се запълня къщицата. Извинявам се, много малко те. Така... Аз така ще продължа клетно. Фаундър. Така ще трябва да намерим много кола. Огърни, бе! А, да. Опашка, бе. Ей, тук новата кола. Ой, пак. Как му стреснаха? Пак си. Аз къде трябва да се кача сега? Остава това тук, бе, аз ще умра. Да, пак ще ме бият мен, защото съм... Ето. Пак ме биха, защото аз не се пазих. Значи този епизод е пълен фейл, брат. Там бил цаката, бате. Не съм научил никой. Има гърмиш ти, бе, ей. Ама ти не са умрели, как ще лежа в колата, бе? Тази кола защо не ми хареса. Не, тази кола защо не ми хареса. Това е този печагата, най-главния. Ага. Най-главният този.